Владимир Иванов набра скорост. Гонев в центъра, великолепно към Тодоров. Какво ще направи капитана на Левски? И това е 1-0 за сините. Великолепно решение на Николай Тодоров. Кремелиев дясно, Тодоров предпочета да играе с Боремиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та. Позиция от дълбочина. Сега да видим Чиликов какво ще стори. Има възможност да подаде. Ще стигне ли кораж на Валерий Домовчински да нанесе решителния удар 2-0 за Левски при ответната контратака на сините. Центриране Маринов. Георгиев разпрява на Александров. Немската защита отново сякаш това ситуацията. Топката в крака. Същото се отнася и за Пантелич, който намира сега играч свой играч. Удар на Георги Иванов. И това е 2-1 за Левски. Минутата е 70-та. Още един матч между Левски и ЦСКА, в който не се мина. Опитва се Илиян Стоянов отляво да тормози домакини. И 1-1 с гол на Бориго Темиле в 40-та минута на второто полувреме. Кабат изпълнява. Изключително силен удар и 3-1 за Левски. 3-1 в 85-та минута. Центрираната мина удари 2-1 за Левски. В самия край на срещата Георги Чиликов бележи и това е 2-1 за гостите. В седмата минута Аспарухов забива топката в ръката на Юрганов. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и ЦСКА е в наказателното поле. Удар с гола!